Добре дошли в много разнообразно видео на Blox Fruit. Както виждате, нищо особено не съм, но ще се трудя за тези поредици и ще ставам все по-добре. 74 лева съм най-добре. Там малко. Но не е най-любимите, но пък ако ви харесва Blox Fruit, ще продължавам да правя. Ще се опитвам колкото да не искам да напредвам. И даже сега заедно ще видите как ще почна да бия гладиаторите. Защото това ми е умръзно да го бия 250 или 275 да бия. И 3, 2, 1, айде! Супер. Даже 276 идваме при този приятел. Избираме гладиатор. Така. Те бяха някъде тук, ама. Добре, ето. Обект много да науча. О, да. Има майстор, както виждате. Не вярвам всички да разбирате тази игра. Ще ви обясня накратко. Тази игра се казва Blox Fruit. Ще ме изчупте. В нея трябва да дигаш левели и да събираш фрутове. Макс левела беше 2250. И да, събираш фрутове. Такива неща. Арбе. Те са 8 трябва да убия. Що се стане? Това са пригоди. Айде, хоп. Давай. Беги бе. Разкарай сала. Прибихме, а? Ай сега. Изтръваме. Така. Къде отиде? Не се качи горе. Охо, не ми са горе. Хайде, умри! Довиждане! Довиждане! Прибивам го. Окей. Найс. И сега ще отидем за финал на видеото да завъртим фрут. И така, хора, както виждате, вече пристигнахме. Дигнах малко левели, за да се позабавя още малко преди да дойда. Защото наскоро бях в хел, но мисля, че вече мога. 3, 2, 1, бам! О, не! Добре, хора, ще се видим по-късно, когато мога да. Върна се още малко да пофармя, само за да ви докажа, че пак ще го спра на пауза, защото ще ми се учи времето. И хора, пак сме тук. Още повече дигнахме левели. И сега е време. Alright. Random fruit. Bye. 12 минути. Не, хора, айде, чао. Следващия път ще го купя.